Поздрав од Пламен мошнија за неговата супруга Цвети. Пламен не търси принцеси, штото вече си има кралица Цвети. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Пламен се прибира при Цвети, кралицата. Пламен не е курвар по принцип, щото обичал удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Цвети ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Цвети. Патронката, ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание. И после потребителят не е намерен. Лей, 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 лейна, лейна, лей, ле, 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 ле. Душманен ги ја кровела, ровела. Ман, оле те перавен. Душманен ги ја кровела, ровела. О Пламен мошнија наштите ресена.